Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване на B1B Action TV Спортна седмица. Аз съм Красимир Николов. Започваме с тенис, тъй като от 1 до 3 февруари в обновената зала Владислав на комплекс Черно море във Варна ще се проведат срещите от поредното издание на турнира Европейска отборна купа за юноши до 16 години. По този повод мой събеседник е главният треньор на варненския тенис клуб Черно море Рит Кристиан Илиев, който ще бъде и треньор на националния отбор на България в тази надпревара. Пред нас е главният треньор на тенис клуб Черно море Рит Варна Кристиан Илиев, който обаче по стечение на обстоятелства е капитан на националния отбор на България на юноши до 16 години, които ще участват в Европейската отборна зимна купа, която ще се проведе от 1 до 3 февруари в обновената зала Владислава Варна. До тук всичко е точно. Сега обаче да ни обясниш какво точно представлява този турнир, какъв е регламент. Здравейте. Регламента на това отборно зимно първенство е последния начин. 32 отбора, които са в 4 зони. Ние сме в зона 8 отбора. С най-силните отбори се паднахме в тази зона. Това са Сърбия, Хърватска, Великобритания, да ги споменем, Черна гора, Молдова, Испания, Словакия. Англия, тежка е групата, няма лесно. Формата е, играй се на елиминация. Тоест, не дай си Боже, ако загубим първи кръг, директно отпадаме. Трябва да спечелим два кръга, да бим два отбора, за да се класираме на финалите. Което означава, че от всяка зона се класират по два отбора и финалите са 8 отбора във Франция. Това е общо регламента. Също така мога да добавя, че се играе, първо играе втората ракета, след което играе първата ракета и при резултат 1-1 се играе решаващи двойки, трети матч. Така, кога ще станат ясни, поне първият ни съперник, кога ще се тегли жребия? Значи жребия ще се тегли, ако не се лъжа, на първи сутринта в община Варна при кмета господин Портних. Официални гости също така ще бъдат президента на Българска федерация по тенис Стефан Цветков, както и вице-президента Огнян Илиев. Така, знам, че ще има и официално откриване с така много специална церемония. Надявам се, ще има откриване, да. Това е голям симпозиум, така че сигурно ще има откриване, както и по всички световни формати, европейски и всякакви други. Тук е момента да кажа, че B1B Action TV ще направи съпричастен всички, като предава най-интересното от този турнир и финалите, разбира се. Надявам се, това е добре за всички, които обичат тениса. Точно така, разбира се, това е една реклама. Хубаво е, че има ваши журналисти, за да отразяват и тези важни мероприятия, състезания и прочее. Аз отдавна поне не помня такъв голям турнир във Варна, в зала, от кога не се е провеждал? Аз още не знам да се е провеждал някога в зала. Не, с изключение на времето имаше 90-те години, имаше мастер си към Вярва Мога, който го 8-те най-добри на България във всички възрасти, който беше така спонсориран и организиран от сестри Малеви. От тогава не е имало такова мероприятие. Да напомним само, че това е част от големите и много богати прояви Варна Европейски град на спорта 2019, което си е голямо признание. Така и ние откриваме събитието точно с този турнир, с това европейско отборно първенство. Така речените зимни купи. Така да кажем и кой е нашия състав. Но нормално и логично лидера в европейската ранглиста до 16 години е таланта на Черно море Елити на България Петър Несторов, който да е първа ракета, нали така? Така, Петър Несторов ще бъде първа ракета, Иван Пенев ще бъде втора ракета и имаме един резервен играч, който ще бъде трета ракета, но като цяло ще разчитам, може би, на първата и на втората ракета. Така да кажем, че те в момента са в Анталия, където и може би ги е рана репетиция преди този турнир. Да, в Анталия са. Малко така мачове да поиграят преди, защото Петър не е играл доста време мачове от мастерса в Италия, който свърши на 7 октомври, тогава не е имал състезателни мачове. Загубрил е игрови ритъм, така да? Няма начин да не го загубиш, трябват мачове и затова сега ще играе на 19-ти този месец, ще играе на за мъже в зала София. На същата настилка е предполагам? Ами близки са настилките, подобни са настилките, ще играе квалификации, все пак е 15 годишен още. Там се надявам някакво матч така да направи, за да може да натрупа малко ритъм в играта си, увереност и така нататък за закупите.
Да споменем, че Иван Пенев е от Локомотив Пловдив, доколкото не се лъжа. Третото момче Владимир Попов също от Пловдив, Стоян Строй. Да, точно така. И Пловдив винаги се е била в годините школа. Много добри тенисисти са имали през годините. Съставът не е добър. Може би никога не сме имали толкова силен състав. Нали, по принцип, първата ракета, ако е била силна, втората ще бъде много назад в ранглиста. Надяваме се да сме поставени. Пьотър Ранкинга го знаем първи. Иван Пенев, понеже не играе много тенис в Европа, е наблегнал на турнира от календара на ITF. Няма много предно класиране, но ще видим, ще видим. Аз се надявам, че бъдем поставени. Настилката притеснява ли те или са свикнали на такава? Мен не ме притеснява. Тях може да ги притесни, но те са вече опитни играчи. Бързо се напасват към настилките. Не, сега малките деца, които са по-малките възрасти, им трябва повече време да свикнат с настилките. Докато при големите състезатели, те бързо така се адаптират, бих казал. Разбрахме от спортния директор на федерацията Пресиян Коев, че ще се играе едновременно на 4 корта. Точно така. Точно така, на 4 корта ще се играе. Не е ли малко объркващо така? Свикнали са. На, в цял свят е, по този начин се играят мачовете. Те не са спорт, който трябва да се пази голяма концентрация, така че отляво и отдясно дали играят мачове, ти си гледаш твоя корт, не гледаш другите кортове. Като домакини имаме ли право да си изберем корт? Мисля, че това не е. Нямам никакви предпочитания. Не, въпросът е всъщност по-хубаво да е на краен корт. Да, те са 4 корта или в най-левия корт, или в най-десен, защото ако са в двата средни корта и от двете страни ще се играе. Малко ли много ще влизат топки, разконцентрират се. Някой път във важен момент влизат топка от другия корт и стават така тежки ситуации. Малко повече да кажеш за съперниците, ти каза вече, Великобритания или като че ли е най-опасният, трябва да го избегнем при жребия? Всички са опасни. Англичаните са много добри на двойки. Ако обърнем испанците, ако обърнем така Словакия сме играли. Ако обърнем пясъчния часовник с испанците в зала, се надяваме да не са чак толкова, защото те са си на червена настилка, са си най-добри в цял свят, това се знае. Надал е типичен пример за това, с неговите само 11 титли от големия шлем от Ролан Гарос. Значи да си... Аз поне си избирам или Молдова, или Черна гора, или Турция, или пак опасно зима. Такива сметки никога не излизат. Затова жребия ще е жребий. Пълен жреби. Каквото сега покаже, влизаме, даваме най-доброто от себе си. Все пак сме в европейско отборно. Няма слаби. Може би Молдова и Турция са малко така по-леки отбори. Но битката ще е тежка. Да се надяваме кметя да има лека ръка, ако го тегли той жребия. Дай Боже, защото късмета се късмет, без късмет не става нито в спорта, нито в живота, както знаем. Има ли традиции България в тази европейска отборна зимна купа при различните възрасти? Имаме традиции. Напоследък така доста сериозни успехи имаме, но не специално в зимните купи, по-скоро сме по-добри на летните купи, когато става... Въпрос за червени кортове. Защото в България повече се играе на червени кортове, в интерес на истината. Нали, не както при другите държави, които играят повече на твърди кортове, на твърди настилки. Реално какви са нашите възможности, така и целите, които си поставяш? Ти знам, че си амбициозен, но все пак. Разбира се, всеки треньор тайно се надява да се класираме. Надявам се да бием два кръга, за да може да се класираме в първите два отбора и да вземем на финалите в Франция. Пак да се завърнем към регламента след първите два дена. В третия ден ли вече се решава всичко? Първо, второ, трето, четвърто до осмо място? Още първия ден, ако то е на директна елиминация, както казах. Ако първия ден отпаднем първи кръг, просто играем отпадане. За здраве? За опит? Да, за всяко едно място се играем, но не можем да се класираме за финалите. А може ли да се получи въртележка там? Зависи. Сега, като не знаем жребе, е трудно да прогнозираме. Да. Все пак, леко притеснение каза, че имаш в формата на водеща ни ракета на Пьотър Несторов. Тези два месеца, как биха му се отразили? Той знам, че е работлив и трудолюбив, но все пак не е бил на корта. Тренира. Единственото нещо, което е, че нямаше достатъчно турнири през тези два месеца и половина. Но Пьотър е... Той така бързо навлиза в ритъм в играта и когато аз съм край него, нещата са малко по-различни. Не му позволявам да се отпуска, да прибързва.
Смятам и съм сигурен, че ще бъде така целеустремен, ще бъде уверен и ще даде всичко най-добро от себе си, защото той е голям биткаджия, в крайна сметка. Много израсна през 2018 година, качи много летвата. Летвата... Много успешна година за вас. Така е, уникално успешна година. С Божията помощ нямаше контузии, нямаше болести, защото една такава болест и контузия веднага отиваш много назад и като форма, и като всичко, и като увереност. В психологически план най-вече става въпрос. Смятам, че ще бъдат нещата както трябва, че ще се играе хубав тенис. И пак казвам, той е Иванката също така, и Иван Пенев. И двамата... Имате ли опит двамата на двойки, ако се наложи? Добра двойка са. И двамата умеят да играят двойки добре. Сега ще се обиграят няколко мача също в зала София, ако стигнат основа. Смисъл, ще играят също така двойки. В Анталия на турнира биха един кръг двойки, но паднаха от трети поставяне, които бяха така по-големи. Все пак там 17-18 годишни мъже, вече бих казал. Напълно завършени физически. И общо взето, с Божията помощ, се надяваме, очакваме да се представим по най-добрия начин. Петър израсна много и буквално е смисъл, вече мисля, че е над 1,90. Не, още не е над 1, колкото мен е 1,89, но със сигурност другия месец 4 към 1,90. Физическата му подготовка, за която се грижи кондиционният тренер Мончо Проданов, доста напредна, заякна физически, качи си доста издържливостта, скоростната издържливост. Така малко набленахме на горната част на тялото, защото вече при големите там само с техника не става. Там трябва да се удря здраво топката, да се играе, да се бяга. И без сервис също така няма никакъв шанс. Значи във възрастта 12, 13, 14 максимум става, когато един играч, който се движи добре по корта, държи топката. Но вече в големите възрасти, който ни удря топката и ни завзема корта и ни води разигранията, няма абсолютно никакви шанси, особено на бърза настилка. А този висок ръст, така има ли проблем с придвижването? Виждам, че е пъргав. Пъргав е, имахме така затруднения, защото той израсна много за няколко месеца. Не знам, сигурно качи около 10 см. Координацията се нарушава, балансът се нарушава малко или много. Но така почна да се адаптира. Наистина качи бързина доста. Доволен съм. Работи много, но трябва още да работиш. Трудолюбив и скромен е, виждам. Скромен е. Малко така има се, като всяко едно дете, все пак е в пубертета. Има тук там някои разсейки, но това са нормалните неща. Не може да бъдем чак такива максималисти и да искаме невъзможни неща. Казахме, една успешна година изпратихте 2018. Какъв календар очаква Черноморе Елит и тази възраст през 2019? През 2019 очакваме Пьотър ще играе турнирите от Айтиев. Ще наблягаме на пета и на четвърта категория. Надяваме се да влезе до края на, така, на годината в топ 250, топ 300 на Айтиев. Още не сме направили планировка, между другото, за тази година. Лимитирали сме се насочили към Европейската купа. Там цялата енергия и концентрация насочена там. След представянето на нашите момчета, според зависи дали ще се класираме за финалите или не, ще се изготви план на Пьотър Несторов с турнирите за годината. Така, зад нас виждам, че играе и другата нежна звезда, Черноморе Елит, която скоро също се върна от състезание. Беатрис Спасова, да. Беатрис също така, бих казал, хубава година изпрати. Трето място на държавно за жени. Вчера се върна от турнира в София. Изгубена полуфинала с печелен матч. Тя също така нямаше много турнири през последните месеци. Варна сме малко изолирани. Ние сме в края на България и всички турнири са в София, в Пловдив. Всичко им е близко, а ние постоянно трябва да пътуваме до София, да се връщаме. Те все пак са и ученици. Тя е добра ученичка. И Беатрис също... Очакваме. От Беатрис ли? От Беатрис също така до 18 години ITF. ITF и от време на време, когато в по-близки държави, в България, когато има международни турнири за жени, също така ще участва и каквото се покаже.
Така, няма как да избягаме, винаги го сравняват. Петър Несторов, следващия Григор ли е той? Има ли прилика, разлика в играта според теб на тая възраст? Григор, как си я представил? Това сравнение е много тежко. Григор е постигнал твърде много, за да го сравняваме с Петър, но на базата на тази възраст, ако нали, така направим някаква равносметка между Григор, тениса на Григор на 15 години на Петър, и двамата са технични играчи. Различен ви стил са, но и двамата, Гришо си го спомня много добре, нямаше тайни в техниката за него. Смятам, че Петър се отличава с малко по-силна психическа устойчивост от Григор. Но все още сме, деца казва, в юношески тенис и такива съпоставки са още далече. Да вметнем, че Гришо днес стигна и до 8-на финал на Australian Open, победи Томас Фабиано и сега очаква Франсис Тиафо. Според те, докъде може да стигне Гришо на първия турнир от големия шлем? Гришо може да стигне до всякъде, зависи главата на Гришо, неговата психика, защото наблюдаваме напоследък, че психически той не е много стабилен, не е много уверен. Постоянно се наблюдава това 40-15 в гейма за него, при него в сервис, след което става 40 равни. Много треньори смени, сега Яга се гледаме в неговия щаб. Много малко състезатели са сменили толкова много треньори. Не можем да се обясним защо толкова много треньори се сменят. И нещо, което забелязвам при Григор е, че той е много, килограмите му са под 80 кг на 1,90. Него му трябва, според мен, маса и неговият бекхенд е постоянно защитен, играе бекхенд слайс. Той не използва неговият бекхенд. Забелязвам и разиграване 3 бекхенд слайса подред. Има неувереност в неговата игра. Има хубав жреби. Късмет, хубав жреби. Схемата е добре, до Надал. Надявам се, че оптимист съм за матча с Тиафо. Смятам, че го победи. Така добра, така инерция. 3 победи на турнира от големия шлем. Дай Боже да победи и да го гледаме на четвърт финал. И за финал да призовеш варненската публика да ви подкрепи в залата. Пожелание? Искам да поканя на всички варненци да заповядат от 1 до 3 феврари. В обновената зала Владислав, да подкрепят българския отбор. Ще бъда благодарен на всички. Има много места, залата е голяма, има много седалки. Надявам се да дойдат колкото се може повече хора да подкрепят. Защото и една Сърбия, те са такива националисти, където има някакво състезание. Симпозиум, те всички са вътре, припълват с зали, няма празно място. И искам България да сме също по този начин така националисти, да сме позитивни, да не търсим, да виждаме хубавите неща, а не да търсим лошите неща в тенисисти, в хората като цяло. Аз ти благодаря, очаквам да се видим на трети в финалните дубли. Ще го очаквам, аз благодаря. Във втората част на днешното издание на Спортна седмица ще ви представим най-интересното от церемонията на награждаването на призорите в традиционната анкета на спортните журналисти в морската столица, а именно спортист и отбор на месец на Варна за месец декември и какво заявиха те единствено пред нашата камера. Състезателката по карате Шин Кьокушин Деница Георгиева бе избрана за спортист на Варна за месец декември в традиционната анкета на варненските спортни журналисти. Тя спечели бронзов медал в дисциплината ката на Европейското първенство в този спорт до 21 години в унгарската столица Будапеща. Нейна лична треньорка в новосформирания клуб Karate Fighters е световната шампионка на ката Ваня Илиева. Състезанието беше европейско първенство в Унгария, Будапеща. Проведе се ноември месец. На 22-23 участваха около 15 държави. Много състезатели, много елитен шампионат беше. Едни от най-добрите в Европа бяха там. Аз успях да стигна до полуфинала, но заради моя малка грешка загубих. Подготовката ми беше уникална благодарение на моята треньорка Ваня Илиева. Много наблегнахме на детайлите, които трябваше да се изчистят. Оправихме малките грешки, които бях допуснала първоначално. И заради нейната помощ и непрестаната и подкрепа и вяра в мене, постигнах това, което наистина исках, да се представя достойно, да представя България достойно, независимо моята грешка на полуфинала. Добре, кога успя само за 20 години да натрупаш 6 медала от шампиона? Аз се състезавам от 6 годишна.
на всякакви състезания във всички възрастови групи. От 16 годишна съм в националния отбор. Няма европейско първенство, което да не съм пропуснала. И са малко тези, на които не съм се класирала. Но все още имам амбицията за златен медал на жени. Много съм доволна от представянето на Деница. Разбира се, има още какво да работим за в бъдеще. Надявам се тази година в Литва да вземем златото. Тя положи много усилия, много труд, показа воля, характер. Стратегията, която изготвихме, коя ката да играе, на кой кръг, също беше много важна. На финала игра балансова ката. Много малко състезатели играят балансова ката. Изключително трудна. Не много дълга, но изключително трудна ката. Грешката, която допусна, беше наистина много малка, но винаги съм го казвала и пак ще го кажа като стил, като техника, като тайминг, като излъчване. Мисля, че тя няма аналог. Просто трябва тази година да вземем златото. До преди две години тренирах само карате. Тепърва започвам да се развивам вече и в кикбокса. Благодарение на треньорката, естествено. Подкрепата, която усещам от нейна страна в кикбокса, също е несравнима. Почнах от нулата, въпреки това мисля, че доста добре върви развитието ми в кикбокса също. Боя в кикбокса е много различен от каратето. Променяме тайминг, начин на мислене, тактика, ударите са различни, всичко е много различно, но тя се справя много добре там. И за сега моите амбиции, разбира се, след като вземем златото на европейското по карате, да я ориентирам повече към кикбокса в чисто бойната сфера. Отбор на месеца са юношите старша възраст на Черноморе с старши треньор Мартин Христов. Те са есенни първенци в шампионата на елитната ни футболна група до 19 години. Наградите получиха капитана на тима Йордан Радев и голмайстора Данаил Димов. Благодаря, аз искам да благодаря на организаторите за отборната награда и за индивидуалната. Отборната е заслужена, индивидуалната не съм сигурен, но момчетата се заслужават наградата с това, което направиха от лято до сега този шампионат. Тук съм с капитана на отбора Йордан Ранев и Данаил Димов, който е голмайстор на отбора. Добри момчета, добри футболисти, останалите също като тях, направихме много хубав колектив. Развиваме се добре, така трябва да продължаваме и това е най-важното. Пак ви благодаря за наградата. Също искам да кажа така, че откакто старш треньор на отбора на Илян Илиев ми се дава възможност на треньорите от школата да вземаме участие в тренировъчния процес, което много ни помага на нас, а също и на тях им се отдава това. По-често ги взимат в тренировъчния процес и оттам и напред и нашия отбор, който е така старша възраст, от 19 вече са, трябва да влизат тези деца в мъжкия футбол. Затова заслугата също е на това нещо, което се случва в Черноморе в момента. На колко време водиш този отбор? От половината момчета са от 5-6 години с мен, други, които са 2000 и двете момчета, които са с мен, са от лятото. Станаха два набора в един отбор, така е от 19, 2000 и 2001 родени деца. Реално най-важното не е, че сме първи, най-важното е, че в нито един матч не сме изгубили инициативата за повече игрово време от противника. Ако е имало някаква инициатива, е било по-малко игрово време, което е най-важното за мен. Дори да бяхме на трето място, най-важно е толкова важно. Ние няма противник, който да сме излязли и да бъдем надиграни, независимо от резултата, как е завършил матч. Това е най-важното, защото те момчета им предстои от лятото, особено набор 2000-та. Вече трябва да играят мъжки футбол. Дали в Черно море, дали някъде другаде. Дано повечето, дори всички да могат да играят професионален футбол. Това е най-важното. За тях в момента трябва да са готови. Първо искам да благодарим на нашия треньор. Без него ние нямаше да сме тук. Ако не беше, той нямаше да успеем да направим такъв колектив между двата набора. Много сме радостни, че той е наш тренер, защото тренировъчният процес върви доста добре. Тренировките няма една с една еднаква. И да. И кой беше най-тежкият матч и най-сериозният противник сега? Честно казано, всички отбори в групата са на ниво, което никой отбор не бива да бъде подценяван. Имаше матчове, които бяха по-тежки, разбира се, но много зависи как подходим към всеки един матч, за да го спечелим. Така че смятам, че с отбора и колектива, който оформихме, можем да победим всеки.
но нагласата е много важна при всеки един мач, за да излезем победители. Номер едно в класацията на Варненското спортно училище Георги Бенковски е гимнастикът на гимнастически спортен клуб Интерком груп Черноморски юнак Божедар Златанов. Той спечели 6 златни и един сребърен медал на международния турнир в Нови Сад. Негов личен наставник е Сергей Стоянов. Конкуренция имаше, но аз изиграх всичко както се тренирах и взех 6 златни медала и един сребърен. Това беше очаквано. Като отидох, не беше както на първия турнир в Германия, да не очаквах и да ставам първи. И така. До след този турнир, който беше в Нови Сад, Божедар участва на европейско за младежи, което е до 18 години, а той е едва на 14 и зае 29-то място, което е изключителен успех. Най-добре представя се от български отбор и беше и дебютант. Не говоря за републиканство, там пак сме с 7 златни от 7, но искам да отбележа, че ние не само мъжка гимнастика развиваме и женска гимнастика, която също е доста успешна, но просто в момента Боже е черешката на тортата. А Боже ли се очертава като най-големият талант към българската гимнастика към днешната дата? Абсолютно, абсолютно. До година за първи път ще бъде организирано световно първенство за младежи. За младежи? За младежи до сега е нямало и се надяваме той да е нашия участник, да представя България. В Унгария. Но ще има контролни квалификации, надявам се, че само да е жив и здрав. Друго няма какво да наспре. Най-голямото състезание, което трябва да участваме, е световното. За други още не знам. Може на някакви турнири да ходя, но за сега само за световното знам. Това е не основната цел, световното първенство. Очакванията, надявам се да направя финал на поне един ред и дай Боже да взема медал. Победител в онлайн анкетата е състезателката по плуване Калина Николаева. Завоювала 7 златни отличия от държавното първенство, а личен треньор в плувен спортен клуб Черноморе е Антон Гелеревски. Благодарности към организаторите от нейно име поднесе баща й. Искам да благодаря на организаторите на анкетата от името на Калина. Както казахте, тя в момента е на лагер в Белмекен с националния отбор и подготовка за изключително важни състезания, които и предстоят през следващите месеци. Мога да спомена, че предстои европейско младежко първенство през следващите месеци, предстои световно младежко първенство, предстои световно първенство и европейско първенство за мъже и за жени. Надявам се подготовката да изкара една успешна подготовка, да покрия нормативите за участие в тези състезания и се надявам през следващите месеци да имаме повече поводи и добри новини за повече радост и за повече празнуване. Това е което искам да кажа. Друго, надявам се тя да се завърне скоро и да в една от следващите анкети да има възможност да каже това, което не я вълнува като подготовка, като емоции и така. Още веднъж благодаря на организаторите. Наградите на призорите в анкетата, която бе първа след избора на Варна за Европейски град на спорта за 2019 година, връчи директора на дирекция спорт Кристиян Димитров. Това бе всичко за днес. Очаквайте ни на 27 януари, когато в следващото издание на спортна седмица нас гост ще бъде директор на дирекция спорт към община Варна Кристиян Димитров, който ще разкрие последните новини около титлата Варна Европейски град на спорта 2019, както и очакванията на селекционера на националният ни отбор по футзал Емил Минчев при предстоящи квалификации за световно първенство, в които нашите национали ще мерят сили с Холандия, Черна гора и Естония в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна от 30 януари до 2 февруари, а B1B Action TV ще ви направи съпричастни към това събитие. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.